Здрасти, пишлемета. Почти никога не правя такви клипове, даже абсолютно никога не правя такви клипове. Обаче за днескашния случай ще направя изключение. Това е песента, която най-много ми спамите от всичко останало на света. Може би, защото има 11 000 гледания и стана вайрал поради някаква рандом причина. Не се оплаквам. Нищо, че беше преди 4 години. Обаче хората не спират и не спират и не спират да ми спамят да им дам таблатура за една българска роза. Направи таблатура или дай ми таблатура. Откъде научи песента? Реално песента си я научих от слушайки истинската песен. Научих от ето това видео, в което някой я свири на пиано и нотите са показани там. И тъй си се учих да я свиря, като си тренирах ухото да чувам и да намирам всяка една нота, кога и къде се свири. Тренирайте си ушите, защото е полезно. Обаче този видео може би ще го направя или за мързаливите от вас, или за начинаещите свирачи на китара. Така, стъпка номер едно, това се нарича китара. Стъпка номер две, подстрижете си струните и не бъдете като мен, аз съм сложил тук още нови струни. Стъпка номер три. Така знам, така наричам и така съм запомнил струните на китарата. Нима съдете, че не ги знам на български език. Безсмислено е да се знаят нотите на български език, тъй като на английски език има много повече теория и информация в интернет, която ще ти е по-полезна. Докато на български някакви рандом чичковци ти дрънкат някакви неща за музикалната теория, а пък ти не можеш да ги разбереш, защото не учиш в музикално училище. Общо взето искам да кажа, че в това видео ще наричам струните с английското им наименование, защото на български не ги знам и не искам и да ги знам. Накратко, правенето на табове отнема адски много време и затова ще ми е много по-лесно да направя това видео. Обаче преди да ви науча на главната мелодия, която е... Първо ще ви науча на най-любимия ми риф в цялата песен и като цяло най-любимия ми риф в българската музика, писан някога. Което е ето това. Той ми е любимия, най-разпознаваем риф и като цяло нещо българско направено на китара, измислено на китара. Не знам кой го изсвирил, не знам кой е китариста, който е написал това, обаче то е гениално и велико. Трудно е за свирени, горе-долу е трудно за свирени, обаче е лесно когато го схванеш и е забавно да го за свирени когато го схванеш. И той нещо ме накара да направя целият клип с една българска роза, така че знам, че искате да се научите да свирите главната мелодия, обаче курс за главната мелодия, това нещо е велико. И главната мелодия е хубава, обаче тя е лесна за свирени и там не е нещо особено, докато това, това е, става и за упражнение, смисъл, да, а, сега ще ва науча, гледайте тук сега. Така, за да направите това, седмо, пето и трето пракче на струните G, B и E, като това почти трябва да го суипикнете. После имате слайд между 5 и 8 и се получава... После 7, 8, 9 на E, B, G. Демек абсолютно тая същата формичка, просто да я практичите нагоре. После отново 7 на E, 10 на B и до тук се получава това. После следва лесна част, която е 9 на G. После 12, 10, 9 на G. Ако можете бързо да го свирите, бонус точки. И после 7, 9 на G. И до тук се получава това. После 10 на B, 12 на I, като може да слайднете към 12 на I, демек. И после 10 на I, 12 на B. Обаче, когато ще свирите 12 на B, го свирете с безименния пръст, за да можете... Защото следващата нота е 12 на G. И става леко като sweep picking. Тук и е... И после се връщате с безименния пръст на 12 на B. И става... Следващата нота е 10 на B.
и до тук се получава това. И после отново правите това. Абсолютно по същия начин като предишния път. И това е целият риф. Не го свиря перфектно все още, обаче го обожавам. И сега най-лесната част е главната мелодия. На G струната 5-7-9. Ако искате слайдове, ако искате бендове, ако искате код искате. 5-7-9. И после гледайте сега тук, гледайте. Дори няма да ви казвам какво да правите. Само вижте. После слайд към 10 на B, 8 на B, 9 на G, после 10 на G, после 12 на G и после 9, 7, 5 на G. До тук става това. После повтаряте първата част отново. И тук вече правите така. Което е слайд към 9 на G, 8 на B, 10 на B, 12 на B. После пак на би струната 12, 10, 9, 10. И тук идва припева. Вземи в този хубав гей. Китарата на Орфей. Аз съм Васко Жабата с китарата. 13 на би. 12 на би. После пак 12 на би. После 10 на би. После пак 10 на би. После 12 на би. После 13 на би. И става. После 13, 12. После правите тън, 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 тън. Това е само на би струната. После отново само на би струната. Схвана ли? Браво! После слайд от 8 към 6 и после веднага от 6 към 10. И после на G. После на G струната правите 6, 9 и 10. Буквално правите абсолютно същото като това. Просто го правите на горната струна и го правите на 7, 9 и на 10. Същия ритъм като предишното. После слайд на същата струна от 9 към 7, от 7 към 9. И после за първи път имаме ди струната. И свирим траурно 7 на ди струната. И после, за да завършим всичко, правим 7 на G. Два пъти 9 на D. И слайд към 7 на D. Monster Love, Instagram и айде чао!